Според половината българи, бежанският поток е заплаха за страната ни. Министерството на отбраната наградено с златен ключ от програма «Достъп до информация». След валежите в страната е спокойно, затруднено е движението край Поповица. Локомотив Пловдив победи Славия с 2-0. Добър вечер! Гледате новините на военния телевизионен канал. Аз съм Мария Гуцева. Започваме с горещата за Европа и страната ни тема – бежанската криза. Повече от половината българи определят бежанския поток като заплаха за страната ни. Това сочи изследване на Alpha Research. Почти 90% от сънародниците ни искат държавата да се бори по-ефективно с каналите за трафик на бежанци. Данните бяха изнесени на форум, посветен на имигрантската вълна. Според изследването, 76% от българите искат да се укрепи оградата по границата ни с Турция. По-образованите и хората от градовете са убедени, че е нужно общо европейско решение на бежанската криза. По-ниско образованите и хората от селата смятат, че всяка страна трябва сама да реши как да се справи с проблема, а общественото мнение по въпроса се формира основно от политическото говорене. В момента има една изключително голяма политическа отговорност от страна на всички говорещи по темата. Евродепутати, български депутати, политически лидери трябва да знаят, че мненията навсякъде са изключително чувствителни и притежават възможността, оптиката да усилват до крайност тези мнения. До 6 месеца темата с бежанците ще бъде основна за европейските граждани. Това прогнозира евродепутатът от Европейската народна партия Светослав Малинов. Той посочи, че през последната половин година тонът в рамките на европейските институции се промени. До 6 месеца темата с бежанците ще бъде основна за европейските граждани. Това прогнозира евродепутатът от Европейската народна партия Светослав Малинов. Той посочи, че през последната половин година тонът в рамките на европейските институции се е променил и е станал по-откровен. Той беше категоричен, че България се справя добре и дава добър пример за охраната на границата ни. Избрали сме да бъдем слаби. Избрали сме да прехвърляме отговорността като Европейски съюз. Да я прехвърляме на било пасивен американски президент, било свръхактивен руски или обратно. Но при всички положения, ето аз сега, например, като евродепутат, чакам с нетърпение какво ще си кажат Обама и Путин в Нью-Йорк, за да може политическото джудже да чуе какво ще си кажат двата военни гиганта. Председателят на Държавната агенция за бежанците Никола Казаков съобщи, че за периода 1 януари 2010 – 23 септември 2015 година закрила у нас са потърсили 33 269 лица. На 9345 е даден статут на бежанец, а с хуманитарен статут са 5285 лица. Издадени са 2536 отказа. Бежанският натиск в България за последната година се е увеличил рязко, като към месец юли е достигнал два пъти повече в сравнение на 2014 година. От 1 януари до 31 август 2015 година най-много молби на бежанци у нас са постъпили от Сирия, Ирак и Афганистан, а вишистите сред тях са едва 3%. Министерство на отбраната получи награда «Златен ключ» за институция, която най-добре организирала представянето на информация на граждани. Отличието е от програма «Достъп до информация», която за 13-ти път връчи награди за принос в областта на свободата на информация. Министерство на отбраната вече няколко поредни години е сред първите места по рейтинг по прозрачност според проучването на програма «Достъп за информация». Като цяло, процентното изпълнение на задълженията за публикуване на информация от страна на Министерството на отбраната се увеличава през последните няколко години, като за 2015 този процент е 90,8. В същото време отговаря бързо, навременно и пълно на заявления за достъп до информация. Военното министерство за поредна година доказа, че е отличник в прозрачността за гражданите. Аз съм от хората, който е бил от другата страна на нещата, когато съм пазил информация, но сега фактически в Министерството на отбраната отговарям като ресорен заместник-министър за достъпа до обществена информация. Повярвайте ми, първо като видя в почтата, когато има достъп до обществена информация, казвам първо това по най-бързия начин. Защото
политиката, която води Министерство на отбраната, това е прозрачността и откритостта. Заместник-министърът на отбраната е твърдо убеден, че институциите са длъжни да се отчитат пред обществото. Всички институции да бъдат така добри да си изпълняват задълженията, както изисква закона. За мен е чест и привилегия да присъствам тук и днес, да получа тази награда, която оценява дейността на Министерството на отбраната и на ръководството. И искам да ви уверя, че в бъдеще ние ще продължаваме да популяризираме и да утвърждаваме нагласата, да даваме информацията точна, ясна, адекватна и навременна. Следствие на обилните валежи от последните дни, обстановката е била по-сериозна в плевенското село Буковлък и в района на град Шумен и в пловдивското село Поповица, където и сега по стария път Пловдив, Свиленград, движението е затруднено. Това съобщи главен комисар Николай Николов, директор на пожарна безопасност и защита на населението. Имаше доста хора, на които беше необходимо да се помогне, най-вече в Шумен тази нощ. Колегите създадоха много добра организация. В града се съсредоточиха силите от съседните градове, така щото към момента ситуацията е значително по-спокойна, с изключение на един по-нисък участък, където все още има около 1 метър вода. Но тя не е пряка опасност за живота и здравето на хората. По отношение на Поповица, през изминалото денонощие бяха извадени доста автомобили. Това наложи сега колегите от полицията да организират пропускателния режим по трасето, така че да не се допускат автомобили с ниска проходимост, които от своя страна да закъсват и да създават предпоставки за застрашаване живота и здравето на пътниците вътре. Главен комисар Николов обобщи, че към момента обстановката в страната е относително спокойна. Той участва в тържественото откриване на новата сграда на 9-та пожарна служба в София в ЖК Люлин. Строителството е финансирано от МВР. Сградата е съоръжена с системи за видеонаблюдение, контрол на достъпа, пожароизвестителна и озвучителна инсталация. А сега към пазара на имоти у нас. През следващите 5 до 7 години в строителния бранш в страната ще бъдат вложени не по-малко от 20 милиарда лева. Това съобщи вице-премиерът по европейските фондове и икономическата политика Томислав Дончев по време на форум по темата. По думите му, половината от средствата ще дойдат от европейските фондове, останалото от бюджета на държавата и общините. Средствата ще минат през бюджетите на публичните институции, а от строителните фирми зависи каква част от сумите ще минат през сметките на дружествата, заяви вице-премиера Дончев. Според него в скоро време български строителни фирми ще навлязат на чуждите пазари. Български строителни фирми сами по себе си или в сътрудничество, в консорциуми, в партньорство с големи западноевропейски играчи натрупаха категоричен опит в тази сфера. И мен ми се иска да видя повече български компании, които изпълняват подобни проекти в чужбина. И считам, че има всички шансове за това. В този смисъл на територията на страната ще има конкурентна борба, каква част от тези 20 милиарда. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова изрази надежда, че от другата година ще бъдат усвоени повече средства по програма Енергийна ефективност. Започнахме с 1 милиард и аз се надявам, че от следващата година още ще можем да мащабно да увеличим броя на сградите, така че средствата да достигнат до планираните 2 милиарда инвестиции в енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради. От камерата на строителите в България алармираха за недостиг на квалифицирани кадри в бранша. Разчитаме на промените в закона за професионалното образование, които да дадат възможност за публично-частни партньорства, за създаване на специализирани колежи, центрове за професионална подготовка на кадри и други форми на обучение на квалифицирани строителни кадри. 4830 строителни фирми са вписани в Централния професионален регистр, сочи статистиката на камерата. Секторът формира 4,7% от брутния вътрешен продукт на страната. Киберсигурността отново беше обект на дискусия. Фокусът този път беше човешкият фактор, а мястото – Военна академия. Подробностите след малко в емисията. Централно военно окръжие получи представително знаме. Международна
научна конференция на тема интегриран подход към киберсигурността с фокус върху човешкия фактор се провежда в София. Форумът е под патронажа на министъра на отбраната Николай Ненчев, а организатор е Институтът за перспективни изследвания за отбраната на Военна академия Георги Стойков Раковски. Вижте подробности. Експерти по киберсигурност от над 10 държави, както и представители на фирми и организации, свързани с сигурността на информацията, се събраха във военния клуб с цел насърчаване на международното сътрудничество в изследванията на киберсигурността. В тази среда, в която живеем, засилена агресия от страна на така наречената ислямска държава, анексирането на Крим от Руската федерация, а също така и обстановката в източна Украйна предполага и много бързи и адекватни действия и по посока на изграждане на правната основа за осигуряване на киберсигурността на Алианса. Акцентът на конференцията е фокуса върху човешкия фактор. Военна академия Раковски полага непрекъснато усилия за отговор на потребността за ефективно и качествено обучение. Предвиждаме да разширим възможности за обучение по киберсигурност чрез създаване на учебен център със съвременна материална база и подготвени специалисти. Поради това, контактите ни и близкото ни сътрудничество с институции, работещи в тези области, ще бъдат от изключително значение за нас и ще бъдат много полезни. Една от целите на конференцията е споделяне на опит, свързан с подбора, обучението и развитието на експерти в информационните и комуникационните технологии. Знамето на Централното военно окръжие бе осветено във Военна академия Георги Стойков Раковски. 135 години след като е поставено началото на мобилизационната система на страната с заповед на министъра на отбраната, Централното военно окръжие получи свое представително знаме. С указ номер 164 на княз Александър I се въвежда длъжността окръжен воински началник и с това започва изграждането на военните окръжия. Освещаването на знамето извърши бърницкият епископ Григорий, викарий на Софийския митрополит. По стара традиция, заместник-министърът на отбраната Десислава Йосифова, началникът на военна академия генерал-майор Тодор Дочев и началникът на Централното военно окръжие полковник Георги Петков забиха пирони в штандарта на знамето, за да бъде то чисто и неопетнено. Заместник-министър Йосифова за първи път участва в подобен ритуал. Ами честно казано ми беше странно, но и приятно и гордо. Почувствах се, аз се пошегувах даже, надявам се да съм била разбрана правилно, като райна княгиня до някъде. Все пак връзката жена и знаме, асоциацията е тази. Надявам се това да носи късмет на Централното военно окръжие. С високото си експертно ниво, мобилизационните структури на Министерството на отбраната допринасят активно за издигане авторитета на българската армия и доказват ежедневно на българското общество важността и приноса на военната професия за неговото спокойствие и просперитет. Ние ще опазим знамето на Централно военно окръжие, изпълнявайки отговорно поставените ни задачи в изпълнената с заплати и рискове среда за сигурност, като се стремим да бъдем на висотата на подготовката, която се изисква от нас. По повод празника на Централното военно окръжие, отличили се военнослужащи и цивилни служители, получиха награди. Новата учебна година в Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров във Варна започна. Тази година в учебното заведение ще се обучават и студенти от Гърция. 608 са новите български студенти, а чужестранните са над 50. Поздравявам ви за избора да се учите именно тук, в едно учебно заведение с дългогодишна история, свързана с много традиции, както във военното, така и в морското висше образование. Академична лекция пред курсантите изнесе командирът на военноморските ни сили, контр-адмирал Митко Петев. Нека да имате повече удовлетворение от тежката преподавателска дейност, която извършвате. Нека вашият огън на любов към морето да бъде така силен, защото искрите от него да могат да запалят много останали хиляди такива огньове.
Общият брой на курсантите в училището е 100, а студентите са около 2700. Очакват се около 100 магистри. Те се обучават в две специалности – корабоводене и корабни машини и механизми. Руският президент Владимир Путин призова за създаването на регионална структура срещу джихадистското движение ИДИЛ. И още в новините. Първа стъпка към независимост на Каталуния след победа на сепаратистските партии. Новините от света. Руският президент Владимир Путин призова за създаването на координирана регионална структура срещу радикалното джихадистко движение ИДИЛ. Държавният глава заяви, че Русия ще продължи да поддържа режима на сирийският президент Башар Асад, независимо от желанието на Запада той да бъде отстранен от власт. Изказването на Владимир Путин дойде часове преди първата му от две години среща с американския президент Барак Обама по време на 70-та генерална асамблея на ООН в Нью-Йорк. Още миналата седмица Вашингтон и Москва посочиха, че в фокуса на срещата ще е конфликта в Сирия, в частност концентрирането на руски войски и военна техника в страната. В неделя президентът Барак Обама призова богатите страни да увеличат усилията си в помощ на бежанците. Днес близо 60 милиона мъже, жени и деца са принудени да напуснат домовете си. По-голямата част от тях бягат от конфликтите в Близкия изток и Африка. Затова богатите страни трябва да ги подслонят. Нашите усилия трябва да се фокусират върху дипломацията и помирението. Само така можем да сложим край на конфликтите, които често водят до разделението на обществото. За руският президент решението на конфликта е сирийският президент Башар Асад да получи по-голяма международна подкрепа. Има само една легитимна армия в Сирия и това е армията на Башар Асад. По мое мнение, предоставяне на военна подкрепа на незаконни структури не е в съответствие с международните закони или с устава на ООН. Ще успеят ли лидерите на двете суперсили да намерят общ език за кризата в Сирия, никой няма желание да прогнозира. И все пак, разговорът между тях на четири очи е стъпка в правилната посока. Сепаратистските партии в испанската полуавтономна област Каталуния спечелиха изборите за местен парламент. На резултатите се гледа като на първа стъпка към отцепването на областта от централната власт в Мадрид. Победата на сепаратистските партии се очакваше. Най-голямата група, в която влизат няколко формации, заедно за ДА, печели 62 места в 135 членният парламент. С 10 места на по-малката националистическа партия КУП, лагерът на сепаратистите ще има пълно мнозинство. Премиерът на Каталуния Артур Мас, който е и най-големия привърженик на отцепването от Мадрид, обяви, че до 18 месеца независимостта ще е факт. Тази вечер спечели вотът да, спечели и демокрацията, а това е най-важното. Две победи в едно. Независимо от победата на сепаратистите, очакванията, че те ще съберат над 50% от гласовете, не се оправдаха. Повечето каталунци подкрепят идеята за провеждането на референдум за независимост, но те са разединени за това дали да се отцепят или не. Испанската конституция, която не позволява на регионите да се отделят, прави идеята за независимост хипотетична. Със сигурност обаче възходът на сепаратистите най-малко ще принуди каталунското и централното правителство да седнат на масата за преговори. Повечето каталунци най-много се дразнят, защото плащат твърде високи данъци в сравнение с останалите области на страната, а в замяна не получават нищо от централната власт в Мадрид. Талибаните в Афганистан се опитват да превземат ключовия град Кундуз, столица на едноименна провинция в страната. По непотвърдена информация, бунтовниците са успели да стигнат до центъра на града. Боевете в Кундуз продължават. В нападението участват десетки бунтовници, които за няколко часа са превзели половината град. Очевидци твърдят, че талибаните са развели флага си в самия център на града. Информацията не може да бъде потвърдена от независим източник. Афганистанското правителство съобщава, че армията е успяла да елиминира 25 бойци на талибаните. В боевете са загинали и двама полицаи. Афганистанското министерство на отбраната е изпратило подкрепления, с които да отблъсне бунтовниците. През провинция Кундуз минават основни пътни артерии, които свързват северните с централните части на страната. Ако падне под контрола на талибаните, това ще е тежък удар за централната власт в Кабул, която след изтеглянето на военните контингенти на НАТО изпитва трудност да поддържа мира и сигурността в страната.
Рядко космическо явление прикова погледите на милиони хора по света. Какво беше то и видяхме ли го в България? След малко в новините. Изложба показва психиатрична консултация от комунистическо време. Милиони хора по света станаха свидетели на рядкото космическо явление супер кървава луна. За жалост, в България феноменът остана скрит от гъстите облаци над страната. Явлението беше видимо за хората в Северна и Южна Америка, Европа, Африка и части от Азия и Източния Тих океан. Супер кървавата луна е комбинация от две често наблюдавани небесни явления. Лунното затъмнение придава червеникавия оттенък на Луната, а при супер луна орбитата на естествения ни спътник минава най-близко до Земята, която я прави да изглежда по-голяма. Независимо, че по-отделно двата феномена не са нищо особено, то съвпадението им е рядкост. Например, последната супер кървава луна се е случила през 1982 година, а следващата ще е чак през 2033. И докато за учените кървавите луни са част от естествения цикъл на небесните тела, то в редица вярвания подобни небесни събития са поличба за войни или бедствия. Сега ще се върнем в близкото минало с една историческа антропологична изложба. Тя представя архивни фотографии и инсталация, която показва симулиране на психиатрична консултация от комунистическо време. Експозицията отваря врати в Червената къща. Вижте повече в следващия репортаж. Изравяне на психиката. Социална история на психиатрията в Народна република България е изложба, която предлага нов поглед върху социалните истории на психиатрията и психичните заболявания през комунистическия период. Авторът Джулиан Шехириан, който е стипендиант на Фулбрайт, изучава въвеждането на съветския модел за психиатрични грижи. Интересуваше ме историята на психиатрията в България, защото от това, което бях прочел за нея, разбрах, че в рамките на няколко десетилетия след освобождението започна се една агресивна програма за модернизация. Включително български студенти по медицина и психиатрия са учили в Западна Европа и са пренесли много от най-съвременните практики в 20-30-те години. С научен анализ и фотографии авторът показва живота в психиатрични болници и задава въпроса как българинът е преживявал психични кризи през соцпериода. Материализма като мироглед, което толкова много се така налагало на хората като единствения валиден начин да се представя всъщност действителността, води до изчерпване на определени възможности за саморазбиране. Изложбата може да бъде видяна до 9 октомври в Червената къща. Това беше всичко от нас за днес. Останете с Евгений Кръстев и дискусионното студио на Военния телевизионен канал, а от мен хубава вечер. Програмата на Военния телевизионен канал вече е онлайн. Гледайте на живо всеки ден емисиите, новини и предавания. На обновения ни сайт може да четете онлайн и вестник Българска армия и още коментари и интервюта по актуалните теми от деня. Всичко това на адрес armymedia.bg. Военно-почивният дом на Себър разполага с централна триетажна хотелска сграда с три нови корпуса с луксозни бунгала с общо 556 легла. Басейнът с дължина 25 метра, детски басейн, джакузи, волейболно игрище, макси-шах, велосипеди под наем, детска площадка са на разположение на почиващите. Военният почивен дом разполага с ресторант с 300 места, дневен бар, а заведението с лятната градина е с капацитет от 40 места.
Утре над източна и централна България облачността ще е значителна и с прекъсвания, като на много места ще превалява дъжд, по-интензивен и в големи количества в югоизточните райони. Над западна България преди пладне облачността ще е значителна с превалявания от слаб дъжд, който около и след обяд ще спира, а облачността постепенно до вечерта ще се разкъсва. Видимостта ще е добра преди обяд намалена. Вятърът ще е слаб до силен. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, максималните между 12 и 17 градуса. Ето какво ще бъде времето в районите на действие на българските военни контингенти. В Сараево температурите ще бъдат между 7 и 12 градуса, в Баня Лука между 9 и 13 градуса, в Призрен между 9 и 16 градуса, в Кандахар между 14 и 31 градуса.